Ти реално знаеш ли, че първите часове са най-важни от деня? Да речем, ти си ги отделяш сам за себе си, да се развиеш, примерно четеш книга, чекаш една молитва, ще си вземеш един студен душ и ще отидеш на тренировка. Според мен е окей да започнеш с това, което смяташ, че ще отвоиш по-лесно за деня. Факт е, че когато едно момиче има лоши отношения с баща си, е факт, че иска повече мъжко внимание. Според мен много зависи от примера на майката. Ако майка ти я виждаш, че хойка наляво надясно, дори без баща ти я знае, ми много ясно, че ще станеш и ти така. Да. Много мразя момичета, които казват, че да се снимаш чисто гола и да си качваш снимките в Инстаграм е изкуство. Защото това не е изкуство. Да. Коц, какво те кара да се чувстваш наистина удовлетворен? Как хем да си окей с това, което имаш в момента, да си щастлив само с вътрешността си и хем да имаш желанието да успяш в света. Добре дошли на всички, добре дошли в новия подкаст на Gen Z. Днес ще се задаваме малко по-така интересни въпроси, с които да се поопознаем и с които да ни опознаете малко повече и вие. Така, подготвили сме си 30 въпроса и реално всеки от нас ще си избере някакви готини въпроси, ще ги зададе на който човек иска. Така, Чакай, няма ли Значи да те се няма да задават са всички към общо? всички, ами към един човек, който искаш. Да, таргетираме. Добре. таргетираме, да, защото ще стане по-бързо така. Ако трябва всеки да отговаря Бе, ти можеш да свършиш на всички малко въпроси, микрофона ще надолу. стане много И това е дълго. така. Ама пък и то като Така. зададеш един въпрос на един човек, той като ти отговори, той някой друг може да се включи с Да, някакво мнение. Да, реално, да, в смисъл може да Така си че говорим пак след. всички ще... Да, добре, така. Роби, искам да те попитам нещо. Ще ми коя ставиш е- ли гадже? Най-важната ценност за теб. На първо място да съм добър човек, да нали, към себе си най-вече и към останалите, защото мисля, че ако на първо място не си добър към себе си, не си даваш тази доброта, няма как да дадеш на другите, защото само този, който има, може да дава. На второ място А какво имаш предвид какво имаш предвид в това да бъдеш добър към себе си? да си отдавам нужното време за мен си, тъй като Мгм. последната една седмица, ето, преди да почна да работя, реално правя за мен си неща, прямо пиша си дневника, си разписвам, нали, как се чувствам, как ми е минала, прямо вчерашния ден, предната седмица, какво ме е натоварил прямо в някой... Журналинг, реално. Да. Между другото, как се чувствам? ще оставя един линк долу в описанието, може да го видите. Това е дневник на успеха, който имате много интересен почасово разпределение, където може да записате вашите цели за деня или задачи. Също така има задължително трябва да медитирате, лично според мен. Аз съм съгласна с това. И заради това има и медитация включена, който не я харесва, може да каже просто някаква молитва, но е доста интересна и ви препоръчвам долу да я видите в описанието, безплатна е. Да. Та друго, което правя за себе си, нали, взем си студен душ, нали, той е рано преди записките, чета си книжка, гледам като цяло така първите часове от деня, първите час-два да са ми само за мен си, да не се стресирам, даже се опитвам да не си гледам и социалните мрежи. Ти реално знаеш ли, че първите часове са най-важни от деня? Да. Да речем, ти си ги отделяш сам за себе си, да се развиеш, примерно четеш книга, чекаш една молитва, ще си вземеш един студен душ и ще отидеш на тренировка. Да. Това ти е свършена буквално на половина работа за целия ден. И ти си инвестирал първо в себе си, което след това ти дава една увереност и самочувствие в остатъка от деня. Да, ми тръгва много по-добре деня, защото съм забелязал Точно. време, като ми тръгне по-спокоен деня, не веднага на тъгъдък, дай да свършат някакви задачи. Нали, има такива моменти, които ако гониш срокове случва, нали? Да. Но когато можеш хубаво така да си обърнеш малко внимание, тръгва по-спокойно деня, аз така го усещам. Сега толкова съм си отдал време на себе си, после всичко останало ми тръгва много плавно, много чисто така. Добре, това е много странно, защото пък при мен примерно обратното. Аз, ако си оставя време, първото нещо, което правя, като изпитвам някаква скука сутринта, примерно докато си пия кафето, аз трябва да си пусна нещо да гледам. Пусна ли нещо да си гледам, влизам в един омагьосан кръг, постоянно да съм цял ден да гледам нещо. Да си пускам нещо, дали ще е някакво YouTube видео, дали ще е някой сериал, че там по YouTube, някакви такива неща. Там предаване да е, не сериал, Да, извинявам се.
И реално не знам дали ако пък ти тръгне много бавно и спокойно деня, дали цял ден не си някакъв по... То зависи какво правиш, защото примерно аз последните сутрини не ми се получава, но се опитвам да ставам да тренирам, защото преди си го имах като навик, докато си живеех в къщата, си излизам на двора рано сутрин, примерно към 7-8, да правя някакви упражнения, да слушам медитация, да се разтягам, каквото и да е. И сега като живея в апартамент, поне до нас има паркче и нали мога да излезна. И се опитвам да излизам сутрин да се разтягам и да правя упражнения, което, в смисъл, аз пак ползвам телефон, за да гледам тия клипчета с упражнения, защото аз си ги гледам на клипче. И пак си ползвам телефона и не ми влияе така. В смисъл, после даже не искам да го гледам. В смисъл, оставам си го, правя си кафе, къпа се. Да, много зависи какво гледаш, защото в крайна сметка, като си пуснеш някое предаване, не знаеш дали ще видиш нещо позитивно или негативно. Да, и това как ще дето го повлияе. говорихме. Според мен е важно, понеже каза, нали, че ако почнеш с такова лекото, нали, ще се върнеш в този магиосен кръг. Според мен е окей да започнеш с това, което смяташ, че ще отвоиш по-лесно за деня. Примерно аз много често, въпреки че искам да си правя тия неща за мен, примерно като четене на книжка, молитва, всеки такива работи за мен, знам, че по-напред в деня ще ги пренебрегна и затова искам да мина първо тях. Защото примерно тренировката, нали, по-скоро казват, нали, първа тренировката, ама част от тренировката, шансът да я отменя е така, защото просто не ми се тренира е много малко, защото ми е станало вече като навик Да ти е приятно даже да отидеш. Да, мисля, не ми е някакво... Трябва да тренирам това. Кофти, ама ти вече имаш като... А ти, в смисъл, как си го придобил? Защото, да речем, и на мен ми се случвало, сега викам, днеска трябва да отида на фитнес, ама имам и много работа, иначе тренировката няма да я направя. И мене ми се случвало точно... Не ти е приоритет. Да, и то като се почувстваш на края на деня, че си пренебрегнал с едно себе си, за да удовлетвориш на някой друг и да му изпълниш задачите, реално, се чувстваш много по-тъпо. Ако ме питаш дали ще избера между да свърша работата и тренировката, ще избера да свърша работата. И ми за жалост, аз съм така. Но обаче... аз имам друго предвид, че да я пропусна все едно, не понеже не мога, защото ще намързи или ще съм уморен. По такъв вид пропускане имам предвид. Аз не бих пропуснал, ако нещо съм уморен. И примерно аз точно забравях, че да чета книга, знам, че е важно за мен и за моето развитие, ама аз ще го отлагам за по-нататък деня, след обяд това. А вечер като четеш не ти ли е по-окей, така, защото те успива, не си гледаш в телефона и... Ми трябва 2 страници и заспивам, аз затова не чета вечер. Аз пък аз е в така метро си чета. Тъба я концентрирано, вечер ми е по-добре, честно казвам. Да преминем към някакъв друг въпрос. Да, някой, който иска да зададе въпрос. Аз искам да питам Бети, какво те кара да се чувстваш уязвимо? Много ми е интересно. Интересен въпрос. Да, много трябва да го помисля, маничко, ще ми дадете малко време. Добре, аз ще разглеждам другите през това време. И мен лично, примерно, ме кара това да си показвам слабостите пред другите. Защо? Защото ти се разкриваш пред тях и ставаш уязвим. Въпросът е, че... Добре, какво другите могат да използват срещу тебе от слабостите ти? Ти какви слабости имаш? Аз не го гледам от тази гледна точка. Аз реално го виждам това нещо като хубаво, че така се чувствам уязвим, защото аз нарочно се чувствам уязвим. Съответно аз го правя нарочно и все едно съм спокоен да се чувствам уязвим. Реално това е сила. Объркаме. Объркахте. Реално това е сила. Даже имам с една точна ситуация. Извинявай, ако искаш да си продължиш. Не, давай. Не се съобразих много. Просто говоря, докато ти се сетиш нещо. Добре. Тук съм само за бройката. Реално, даже вчера ми се случи да се почувствам уязвима в даден момент, тъй като, нали, то нормално, като качваме някакви рилове, някакви такива неща, да има хейт коментари. И оттам аз се почувствах уязвима заради това, че ако не отвърна, аз знам, че ще имам отгоре на тия хора. Обаче пък в същото време ще чувствам слаба. Все едно не мога да им кажа нищо. И заради това малко се бие в мен, дали е уязвимост това да не отговориш и да си по-отгоре на пирамидата, или е слабост. В смисъл, или е уязвимост пък да си замълчиш, нали.
Аз не я разбрах. Честно да. казано, знам дали не ме разбрах. мисля, че в повечето ситуации е окей да си мълчиш. Това всеки го казва, нали, по-умният ще замълчи, ще отстъпи, ще не знам си какво, аз не мисля така. Що не мислиш така? Зависи Защото от трябва да определени ситуации. отстояваш своето. Обаче, Ама ако... Трябва да Добре, си защитаваш дам ти авторитета. Дам Добре. ти много точен пример. Ти на магаре не мога да му кажеш, че е магаре. Разбираш, ти на магаре никога не мога да го убедиш, че той е магаре. Ма аз няма да тръгна да убеждавам някой в нещо, което е той. Ма ти му покажеш на човека, той да речем аз съм хейтера. И аз имам ти казвам, ти си такава и такава. И ти после се опитваш да ме опровергаеш и да ме чак засегнеш, че едва ли не аз съм направил грешно твърдение за теб. Обаче единственото нещо, което ти на мен ми даваше е една валидация, стойност заради това, че ти си ми отговорила и само проведа някакъв тъп разговор, разбираш ли? И на всичкото отгоре хората не те ценят, когато отговаряш на хейт коментари. Когато, примерно, това съм забелязал, големите ютубъри отговарят на някакви много изчерпателни и позитивни коментари. Да, така е. Изобщо не се бъдат за хейтери. Според мен е окей да му отговориш, стига да не го храниш и да му дигаш акции. Да Да не му отговаряш и просташката. Да, абсолютно. Рано той ако види, че те е жегнал, Ще това продължава. това е гол в твоята врата. Абсолютно, абсолютно. Реално хора може в момента, ето в момента също се чувствам уязвима, като го казвам, обаче точно когато видях този даден хейт коментар от един Ще го оставим тук. подкаст, който... Ще го оставим Кого? тук на екраните, ще го Кого? оставим. От Натали, как се казваше това? Стойчева, от Натали Стойчева Натали беше Стойчева, коментар. да, от подкаста по женски. Да, реално... Тя от там ли? Да. Реално... Добре, мога да го изрежем. Реално, идеята е, че когато видях този коментар, по някакъв начин се усетих, че супер много се напрегнах. В смисъл, отвътре ма направо е така корема и гърлото ми се свиха. И седа и си викам, добре, ние тренираме, нали, с приятели в този момент. И седа и си викам, добре, а сега трябва ли да отговоря или не? И първата ми мисъл е, бъди над нещата и остави така. Обаче пък след това ме жегва още. Аз не мога да си направя тренировката. Аз седа и си изнервям и се дразня как не мога да си направя тренировката, защото не съм отговорила и съм се изявила като някаква слабачка. Защо не го попита Ян, между другото? Аз го питах. Той първоначално вика, аз ще отговоря. След това вика, не, знаеш ли какво е по-умното? Нищо не пиши. И аз седа и викам, аз искам. И буквално като го написах, още даже преди го изпратя и ми олекна. И след това от него го изпратих. Можех да не го изпращам, просто го изпратих и е така от него. Но реално и отговори доста добре. Мисля, Да. не я на хлеби. Щом не я е върнала, имам преди... Той и аз си бях написал коментар, защото... Не, Не той смятам- много хейт се излял долу под нейния коментар. Много, В смисъл, значи нормално ако да не хване може да видите, отговаря, между защото- другото, шорта реално може да го пуснем ето тук. Да. Ще го пуснем Ще го сега пуснем. да го изгледат. Коментара като цяло. Да, Ще пуснем снимки. след това момиче колко хейт изяде. Не е истина. И то някакви супер такива... Просташки хейт изяде, което пак не е окей. Ама пък не, реално- не, че просташки, имаше много точни попадения. Но не Защото сме искали тя нали е танцорка? Да, бе, човек, ма той Танцорка. имаше един... И тя се облича провокативно. Ама тук говориме... Тя отговаря, разбираш ли, супер нервно и супер егоистично. Его шит излива Да. на нещо, което е толкова вярно в същото време. Това, че... Какво беше... Че се каква беше обличаме провокативно жените заради вниманието на мъжете, а не толкова заради себе си. Да, реално, като се замислите, това е напълно вярно. Обаче, изведнъж тя почва да хлеби, разбираш ли, за абсолютно нищо. И аз викам, чай са, не мога така на Бети да й се говори. И почнах аз да отговарям. Викам, това, че ти имаш ниско самочувствие и трябва да Ама си ти влезе- покажеш тялото, не значи, че едва ли не Ти влезе тя малко, прави грешка. ти влезе малко по-резко между другото. Със сигурност, аз си бех доста Дай бети. разразен. Реално, да бъдем напълно обективни, момичето със сигурност си реагира супер емоционално. Това някакво да Да. го коментираме. Няма спор. И вече, нали, като и прегледахме профила, като видяхме, защото аз, нали, прегледах, разбира се, направих си ресърч да видя кой ме е коментирал. И реално видях, че момичето си е танцорка в някакъв даден клуб, нали, няма значение в кой. Някакви такива неща, които пък малко още повече почват да ми се бият нещата, защото реално ти като работиш в такъв клуб, ти не се обличаш по-бело, за да те гледат мацките в клуба. Ами Да. мъжете, очевидно на тях им харесва това. Очевидно ти го правиш за тях и си изкарваш парите заради това. Така че, нали, най-логичното нещо е, че не го правиш за себе си, Да. защото няма да избереш да се
да танцуваш полугол пред някой, ако няма да... Мен, реално, първата ми идея беше, че може да не е разбрала точно какво си искала да кажеш или да не го осмисля, защото първоначално, като чуя този въпрос, нали, който Явката зададе, дали жените се обличат провокативно за себе си или за мъжете, и аз в началото бях като аз защо се обличам провокативно? Защото аз постоянно съм сега лятото, нали, къси панталонки, логично. Ма то е нормално, това не е провокативно облекло, според мен. Реално е разголено облекло. Но това не означава, че е провокативно. Да. Говорим провокативно тези танцорките в клубовете. Това вече е провокативно. Това е ясно. А някой даже бях гледал човек в друг Какво значи провокативно облекло? Айде да определим. Дето, добре, давам ти провокираш някаква реакция от срещния пол. Излезнахме ли на Витушка, братле? Да. Нямаше нито едно момиче, което да си е сложил някакво по-стойностно такова, да изглежда малко по-стойностно, разбираш, и да се уважава сама. Какво разбираш Тази дума ти бяха- под това? Това е малко Стойностно не е правилното субективно в дума, цялото нещо Всичките за провокативното всичките облекло. бяха с едни такива къси гащи, човек, дето им излиза газа, разбираш. Според мен стойностно тук не е правилната дума, според мен. Добре, верно, не мога да съдиш Елегантно, улицата. бих Да, но Елегантно. Да. айде малко по-себеуважаващо се. Да, аз точно това ще го как коментирах с се Костя, казва? между другото, че Направи си идеално. това ще го вметна, че преди много такива момента ги осъждах. И даже като бяхме на срещата, минават някакви и в главата ми е мале, тая е бати букука, е бати курволяка, е бати курволяка. Не, наистина е бати курволяка. И аз вече почвам да фащам такива ми стоя като балонче, как примерно около те вирят. Аз я фащам директно. И то ти идва моментално това да Да, кажеш. И почваш да го анализираш. Да, и си казвам, добре. За тази мисъл. Сега защо тази момиче я осъждам, че тя може верно да е пълнен батал, ама първо, Ти няма аз как да го знаеш това. да, а и друго, аз няма да бъда с нея, така че какво ме интересува, то, Да. който е с нея, да го мисли, нали? Аз съм си сигурен ръцете. Второ, не знам, нали, травмите мога да мина от това, мога да не е букук. Добре, да, ама какво минало би те накарало да станеш курва? Интересен въпрос. Много лоши отношения с баща ти или пошеникви. Добре, сега, нали, факт е, че когато имаш лоши отношения с баща си, нали, когато едно момиче има лоши отношения с баща си, е факт, че иска повече мъжко внимание. Факт. Добре, а може ли аз да кажа нещо? Според мен не зависи само от бащата, дали едно момиче може да стане леко момиче. Според мен много зависи от примера на майката. Защото, Да. реално, То всички имат реално пръст. да, просто ако примера на майка ти е лека жена и ходи и от 5 до 10 годишна, например, защото може ти да нямаш лоши отношения с баща ти, може нещо да се е случило на баща ти, заради това да не е в живота ти, обаче все пак да поддържаш някаква адекватна връзка с него. Но ако майка ти я виждаш, че хойка наляво надясно, дори без баща ти я знае, пък ако си в добри отношения с него и майка ти хойка, ми много ясно, че ще станеш и ти така. Да. Много мразя момичета, които казват, че да се снимаш чисто гола и да си качваш снимките в Инстаграм е изкуство. Да, защото... Защото това не е изкуство. Да. Тя го беше коментирала в Колко естетик! Това е желание за внимание. Сега някакво да си... То даже кръвим, не знам за защото- какво е желание. Това не е... Не за вниманието. Чиста Не, валидация. вижте хора, не разбирайте, че ние не сме си качвали някакви... То даже не е по-такива снимки, няма нищо общо, ма някакви където да се изкълчиш по даден начин, някакви Ама такива. това е Естествено, друго. факт. Ние не сме монахини. То всеки търси Мисъл- внимание. Нормално. Случва Всеки се му най-вече на по-ранни години да търсиш някакво внимание, но вече като си осъзнато момиче на 20 и кусор години, поне според мен лично, нали, трябва да си горе-долу съзната на тия години, не е редно да говориш, че не е... че е окей това. Добре. Аз като за приключване на темата за нея, да вметна. Ако желаете да я поканим все пак на дебат, коментирайте. И аз ще се върна към въпросите вече. Така, добре. Коц, Слушам те. какво те кара да се чувстваш наистина удовлетворен? Какво ме кара да се чувствам наистина удовлетворен? Да, между другото, днес си размишлявах на това. Буквално цял ден си размишлявам на този въпрос. И съм в някаква дилема как хем да си окей с това, което имаш в момента, да си щастлив само с вътрешността си и хем да имаш желанието да успяваш в света. За още едно, да. Да. И
реално не съм стигнал до някакъв извод, защото още си го размишлявам. Това и не мога да стигна нали, до отговора на този въпрос. Те хората въпрос го мъчат Защото години. да, хората наистина цял живот си мислят за това нещо. Но това, което нали, си мисля в момента е, че ти просто ако намериш някакъв вътрешен покой, умре ти егото, всичко, което искаш в света, Бог ще ти го даде. Така си го представям аз. Добре, обясни на хората какво е Да ти умре егото ли? Да. Да ти умре егото означава да спреш да търсиш валидацията от външния свят, а тя да идва отвътре. Го няма да умре. На Мики няма да умре никога егото. Да. Чай, че си загубих мисълта. Няма проблем. Извинявай, коце. Не, нищо. Как трябва да ти умре егото, бе? Как трябва да ти умре егото? Брат, А понякога не е ли хубаво да покажеш его пред хора, които ти застъпват границите? Не е ли точно това? Пазенето на граници не е ли по някакъв начин его? Не, то си има и здравословно его, има и си его, нали, което е без никакво покритие. Кое е здравословното? Когато наистина трябва да предпазиш някакви здравословни граници за себе си. Защото, например, може да има някои хора, които те хулят и ти развалят реномето пред всички останали. И сега, според мен, не е най-редното нещо просто да седиш и да си мълчиш, нали, и да оставиш това нещо да се случи, защото ти все пак имаш някаква репутация. Ние живеем в свят с други хора, живеем в социален свят, социални животни сме. Съответно, няма как напълно да избягаме от това нещо. Въпросът, нали, е да има някаква граница, да не е това нещо, за което най-много ти пука на тебе живота, как изглеждаш на другите в очите. Трябва да те интересува до някаква степен, но не трябва да... Това ти е най-големия фокус. Мисля, това трябва да ти е доста по-надолу в стълбицата. Това е най-трудното, защото ние постоянно като ходим някъде да правим нещо, ние постоянно си представяме като 3D картина как изглеждаме отстрани такъв. Точно, реално това, което се случва в нашия мозък през 99% от случаите е, че си представяме буквално как изглеждаме от всякакви различни ъгли. Само си някакъв филм. Да. И от очите на всеки си представяш. Да. Дори и в момента като говоря, дори ми някакви мисли. Да. Как ще изглеждам на камерата, как ще изглеждам, примерно Мики как ме вижда, как явката ме вижда, как звуча. И това е най-трудното нещо да избягаш от него. Ама то може би, защото сме млади като цяло и нали, трудно да стигнеш до такова ниво на тия години. А реално това не е ли хубаво просто да се случва натурално? Това да можеш да си представиш как другите хора те виждат, за да знаеш точно в дадения момент как да се отнесеш всеки един човек. Защото реално тук влиза емпатията. Ти си по-емпатичен, когато виждаш хората срещу тебе, по какъв начин те възприемат. Не, има разлика. Да, има разлика. Разликата е, че ти не трябва да си представиш как изглеждаш тяхните очи, а трябва да си представиш те какво усещат от твоите думи. Разбираш ли? И действия. Да. Реално просто трябва да се поставиш на тяхното място, все едно да има разбиране такова. Да осъзнаеш твоите думи, какви чувства ще възпроизведат в тях. Това означава емпатия. Според мен лично. Значи много се отклонихме от въпроса като цяло, ама това, което мен накара да съм най-удовлетворен от живота е когато намирам щастието вътре в себе си. Защото има такива моменти, нали, още като си млад, не съм много, но се случват. Аз искам да питам Бети. Давай. Много съм ми интересна днеска, бе. Кое постижение в живота ти реално го усещаш така като най-ключово и най-важно? Виж, мога да кажа за по-скоро, не мога да отговоря на този въпрос, мога да кажа за кой навик мой усещам като нещо, което ме е бутнало напред все едно. Обаче в това в смисъл да кажа кое е постижение, не мисля, че още съм постигнала нещо, за да мога да... В смисъл, може би съм в процес на много неща, но не съм на никое да го... От към личностно развитие. Не е нужно да е професионално нещо. Нещо, което си победила някаква вътрешна битка в себе си. Например. Добре, може би ще прозвучи повърхностно, но битката с килограмите ми е нещо, което ще кажа като брутално постижение. В смисъл, това е... Не е повърхностно, това е нещо, което
много хора не могат да преборят. Да, реално може би е това. Да, Много добре. направо си е това, защото просто изпитваме така едно, както казахте, вътрешно удовлетворение, само като се погледна вече. Защото реално виждаш твоите... Винаги виждаш минусите си. В смисъл, победи. винаги кое не ти харесва, как, нали, примерно е тук коремчето, това, бедрата, онова, всякакви такива неща. Обаче самата идея, като се сетиш къде си бил преди 3-4 години, това те бута още повече да искаш да надградиш на това, което си постигнал в момента. Да, аз като го каза това, наистина, като виждаш нали какво си направил, те бута. Аз да ви питам, вие от кое се мотивирате повече? От успехите или от неуспехите? От липсата или от изобилието? По-скоро бих го задал по друг въпрос, по друг начин. От коя емоция се мотивирате? Да. От негативната или положителна? Аз от положителната със сигурност, защото когато изпитам негативни емоции за нещо, за което аз съм тръгнала да се захващам, примерно и съм се провалила или съм в процес на това да се проваля. Ти е по-лесно да се откажеш. Да. И просто си казвам, той има ли смисъл, виж, че не се получава, може би няма да стане и затова трябва да се откажа. Докато, примерно, ако виждам, че нещо се получава, аз се надъхам още повече, за да може да стигна до място, на което искам да бъда. И аз много си приличам по това с Мики. Обаче пък има момента, че понякога, когато виждаш, че ти се получава нещото, нали, малко по-лесно и някакси си викаш, то ще се получи после. Няма за какво сега го натискам. Да, и се отпускаш малко. Може би си зависи от периода и от даденото нещо, Да. защото е много специфично за всяко едно нещо, дали ще е в работа, в личен план, всякакви такива неща. Защото сега да виждам, че ми се получава примерно връзката с приятеля ми и аз си кажа, спирам да работя за нея, нали, и тя си върви. То... Пак ли спра камерата? Не бе. Не, долу нещо, чашите и такова. Реалното, нали, няма как винаги да си мотивиран и ти ако се мотивираш от позитивното и видиш, че нали, примерно стигнеш някой ниво, който няма повече прогрес, тук вече идва дисциплината. Това всички го знаем. Но пък аз примерно се мотивирам от негативното. Много е интересно. Супер много се мотивирам, когато виждам, че някой така успява повече от мен и ме надминава. И нали, това поражда някаква... ярост в мене поражда, като виждам някой, който е по-добър от мене. И това супер много ме надъхва да го догоня. Това нали не знам дали... Ти просто си много в мъжката енергия, според мен. Възможно е. Заради това. Да, в смисъл... Ето това реално какво общо има с мъжка и с женска енергия? Това е вече че имам някакъв по-състезателен дух в изграден на себе си, което си... Да, докато жените го няма, Да, че възможно този е. състезателен дух. А това си е повече мъжка черта. Да. Но като цяло трябва да се мотивираме и от двете, според мен. Защото ти трябва да можеш да намираш мотивацията във всичко, според мен. Ако се мотивираш пък само от негативното, няма да мога да се наслаждиш на успеха ти, защото винаги ще има нещо, което ти липсва, винаги не си направил достатъчно. То според мен при един човек винаги го има това, че нещо му липсва и нещо смята, че не е направил като хората и не е направил достатъчно и винаги може още. Това го има като не си се развил личностно и... Точно когато това е... Скоро, когато нямаш правилната преценка за себе си и за нещата, които се случват. И когато търсиш успеха в нещо Външно. отвън теб. Да, точно. Аз това казвам... Затова винаги ти липсва. И не знам дали сте забелязали, примерно, когато винаги сте искали някаква дреха или кола нещо. кола, пари, такива неща. Като ги получите тия неща, вие пак се чувствате празни. Да. Пак има някаква дупка във вас. И си казваш, сега следващото нещо, което си представям, прямо другата нова кола, тя вече ще ме направи. Тя ще ме запълни. А това е една бездънна яма, която колкото и да фърляш материални неща в нея, никога няма да се запълни. И нали, затова съответно по-рано казах, че трябва да... Затова намирам пълно удовлетворение и щастие вътре в себе си, а не във външните неща, защото съм разбрал, че това е един омагьосан кръг, който никога не свършва. Много добре казано. Добре, Коце, какви са тактиките или имаш ли някакви такива трикчета, как да намираш само единствено в себе си удовлетворение? В смисъл, в себе си да намираш едва ли не покоя. То равно е много просто. Идеята е винаги да си в сегашния момент. Да не мислиш какво те очаква за напред и да не мислиш какво е било преди.
Нали, то звучи лесно, така като го кажа. Много лесно звучи. И да, то реално е лесно. Реално е лесно, защото не ти трябват някакви огромни просветления и знания, които да имаш, за да го направиш това нещо. Ти реално тази сила я имаш вътре в себе си. И как трябва да го направиш това? Това се прави, когато отделиш мислите си и емоциите си от себе си. Когато осъзнаеш, че тия две неща не са теб. Съответно, когато ти минават някакви мисли през главата, ти се отделяш като трето лице и ги наблюдаваш, буквално трето лице ги наблюдаваш мислите си, както и емоциите си. И не се свързваш с тях, не се идентифицираш с тях емоции. Например, когато си стресиран за нещо, буквално това, което правя се е така, заставам на едно място и почвам да се фокусирам върху емоцията, която изпитвам и усещането, което изпитвам в тялото си. Примерно, когато си стресиран, тук. Аз тук се стяга нещо и така седа и си го наблюдавам. И ти буквално в момента, в който седиш, почнеш да го наблюдаваш, влизаш в сегашния момент, защото спираш да мислиш за проблема, а се фокусираш върху усещането и физическата емоция, която изпитваш. И се отделяш от нея. Примерно казваш това, което аз си казваме, в момента тялото ми изпитва някаква емоция, но аз не съм тялото си. Все едно, тялото ми е моето превозно средство в света, но аз не съм него. И просто наблюдавам усещането, което изпитва тялото ми. Разбираш? Тук що намерих истински смисъл в медитацията. Mm-hmm. Може би до сега съм си мислила някакво. Това много ти позволява да си усещаш. Да, наистина. В смисъл, това просто като го каза веднага ми изтукна медитация, точно това правиш по време на нея. То реално... И ги навързах така неща. Реално трябва постоянно да сме в медитативен режим. Да, в медитативен режим, ако може така да го кажа. Буквално постоянно трябва да нямаш мисли в главата си. 90% от времето трябва да нямаш мисли в главата си. Защото всички хора в момента в главата ни е пълно с някакви излишни мисли, които ни натоварват мозък и реално ни замъгляват визията. Няма хиляди мисли на секунда. И истинския път в живота, защото ние дълбоко в себе си всеки знае какво иска да прави, просто е супер замъглено от всякакви мисли. И в момента, в който стигнеш до такъв етап, че мога да ги заглушиш тия мисли напълно, тогава вече живота има смисъл буквално, защото виждаш картинката много ясно. Няма ги тия мисли да ти замъгляват визията. И така. Next question. Да, изчакайте, че аз имах един много интересен. И аз имам така, че ако... Давай, намери си го. Мене ми е много интересно. Не искам за всеки да си го споменава, но така се замисли, кое му е най-голямата слабост, реално. Просто да усети. И искам да ми кажете реално как я усеща тази слабост, когато се сеща за нея, нали, както каза Коцето, как я усеща физически, демек с тялото ви. Къде се поражда някакво, примерно, стягане в корема, почва да се движиш, просто защото се чувстваш нервен, или не спираш да блееш в една точка или нещо от този сорт. Какво прави тялото ти реално, за да имаме по-добро усещане на нашето тяло, физически, да го осъзнаем? Коя е най-голямата слабост? При мен, може би, в момента като се замисля, в момента в които съм изпитвала някаква слабост, едното е било, нали, това като корема да ти стане на топка. Точно, да. Аз почвам и да се пота много. Така почвам направо, почервенява ми цялото лице и почвам, не знам, следно изпадам в гняв, когато усетя, че съм по някакъв начин притисната за нещо, по някакъв начин изпитвам някаква слабост, да. Така че може би е това. И това реването е пък следващата крачка. Това по-скоро не е най-голямата ти слабост, а това е реакция към най-голямата ти слабост. Да, защото аз разбрах, че трябва да си кажа реакцията. Реакцията. Това му беше въпроса. Как физически го усещаш, като се сетиш за тази слабост? Аз главно тук усещам някакво напрежение. В слънчевия сплит. Да, и аз точно тук. И е тук, в гърлото. Все едно нещо ти седи и все едно имаш нещо неизказано. И не можеш да го кажеш просто. Аз пък много рядко усещам неща, точно тук гърлото се буца в гърлото, много рядко. Винаги ме удря или в корема, или в слънчевия сплит, най-често в слънчевия сплит. Да. И винаги забивам в една точка.
Задължително. Аз го правя по принцип това да забивам в една точка и когато го усетя това, винаги си проверявам пулса, защото ми е останало като навик от както получавах паникатаките. Не знам дали знаете, човек, който получава паникатаки, има паническо разстройство, не такова да е по-често, не да е нещо нарядко, има навика да си проверява пулса. И аз това не го знаех до един момент, в който аз бях в хепи на работа. И аз вече върва такова, едва дишам и седа постоянно така през 2 минути да си проверявам пулса, защото имам чувство, че сърцето ми ще изкочи, разбирате ли? И тогава една от хостесите ме видя и вика, престани да го правиш това, вика, аз бях по същия начин, нали, в смисъл тя ме видя и осъзна за какво стана въпрос. И аз после като четох, нали, разбрах, че това си един от симптомите, постоянно проверяване на пулса. И затова ми е останало като навик да си проверявам пулса. Ами, Роби, твоите? Най-голяма слабост беше въпроса. Тежка ерекция. Не, може наистина пак въпроса. Как ще слабост става? Пак Как? силата е това. Какво ти става с тялото? Къде идвам? И аз когато- също имам точно тук между гърдите и точно на самите гърди. Буквално е така една линия. А спира ли ти дишането, бе? Това е интересно, това не съм го усещал никога, някаква така линия. Буквално като... Буквално е така, само че напълно права линия. Добре, то равно въпросът беше малко грешно зададен. По-скоро как усещате негативните емоции? То така по-правилно. Негативните емоции могат да са гняв, могат да са всеки, брата. Имам купища негативни емоции. А примерно слабост е нещо, където точно ти си уязвим реално. Ти като се почувстваш уязвим, би трябвало да настръхваш целия, да се вдървиш, така да се стегнеш, да се събереш и имаш някакви реакции, които са много първосигнални. Разбираш, като са едно животински реакции, братле. Това да се загледаш, да ти се разширят жениците, да ти се стегне стомаха, да се приготвиш се едно, като настръхнеш си готов за бой, брат, разбираш ли? Да. Това са някакви реакции, които трябва да си наблюдаваме, защото аз се сещам всеки път, когато излизам за спаринг, как се чувствам реално. Защото тогава аз чувствам уязвим. Все едно, ако човека пред мене, знам, че той е по-едър, по-голям и така нататък. Мене почва да ме хваща страх. Нали, това не е уязвимост, но е страх. Абе, само, че мога да умреш точно, на се бориш, брат. За живота си. Да. И е много интересно как се усеща. Добре, аз имам въпрос към Мики. Имам чувство, че знам кой въпрос ще ми зададеш, питай. Какво би направила, ако знаеш, че ти остава 1 година живот? Очакваш ли да е този? Не, мислех, че ще е друг. Ако ми остава 1 година живот... Защото ти си ми споделяла нещо много интересно. Не знам дали би искала да го кажеш. Кое е било, защото в момента мисля за някой. За колата. Сетих се. Не в 3... Това го бях... Не знам, беше бях сънувала един сън, но това не е свързано... В смисъл, съня ми е друг. Реално, когато бях по-малка, в главата ми не си представах живота ми след 20 и няколко годишна възраст. В смисъл, някой като ме... си го представя? Някой като ме питаше, нали, примерно нещо за бъдещето, как си представям бъдещето ми, защото много пъти сме дискутирали някакви такива неща с приятели или с учители дори. Нали, как си представяш бъдещето, какво искаш да ти се случи, всякакви такива неща, аз не си го представях. В смисъл, за мен нямаше бъдеще. Мисля, представях си живота ми до някаква точка, след това спира. И винаги съм имала чувство, че ще умра в катастрофа. Съответно и го сънувах. Не помня точно какъв беше съня, кой ми го каза това, но човек там ми каза, ти ще умреш в автомобилна катастрофа. Настръхвам! Ама това си го сънува няколко пъти, или? Не, това един път съм го сънувала. Да ми се каже, че ще умра. Значи човек там ми каза, че ще имам, мисля, че 2 деца. Или едно, не помня. В смисъл, говорихме нещо за деца. Не, каза ми, че ще имам 1 дете. Ще бъде момче. Аз много искам момче. И че ще умра... Не, ще се разболея от рак на 30, примерно. Нещо такова ми каза, но ще го мина, след което ще умра в автомобилна катастрофа. Това ми беше съня, че ми го казват. А ти още ли вярваш в това нещо? Честно ли? Да. Все още го вярвам. Не му придавай сила по-скоро. По-скоро се абстрахира и направо.
Аз направо като я чух и тя като ми каза, аз съм окей с това, защото това и бяха Аз съм окей абсолютно с това. окей с това. И аз Така там си седя окей, и съм бе. като човек, как си окей да умреш на 3. Аз няма се кача в кола повече. И аз това си го мислех постоянно, аз викам, аз щях да изписвам някаква паника така, като се качвам в кола. Не, за мен е това да умреш в катастрофа. В смисъл, ако трябва да избирам как да умра, ще избера да умра в катастрофа. В смисъл, звучи ми най-добре, наистина. Единствено ме е страх да не умра от удавяне. Много ме е страх от това. Но на въпрос ти какво ще направя, ако имам 1 година живот, ще прекарам 1 месец, в който ще пътувам. Ще си обиколя навсякъде, където съм искала да пътувам. Ще прекарам много време с майка ми. Ще прекарам много време с най-добрата ми приятелка и с приятеля ми. И след този 1 месец ще се самоубия. Преди да умреш. Мара, тя направо ме е унищожила. Аз направо изпитах някакъв ебаци. Чакай, аз си го представях. Бати объркване. Да, и аз направо. Имам пред Мики, добре ли си? Всичко наред. Това е най-редовният Ако- въпрос, който я задава, Да. аз съм убедена. Как Си, се брат. чувстваш? Всичко наред ли? Просто съзнанието ми е много, много мрачно. Роби, Никога не би го предположил, като ти видиш каква усмихната постоянно. Да. така. Какво те мотивира всяка сутрин, като ставаш? Само мотивира. Всеки ден с нещо малко да победя старото място. То звучи малко клиширано, но наистина да си малко по-добър от предното аз. От към личностен план, от към професионален план, към всичко е така просто да знаеш си по-добър и пак има тази конкуренция между нас все едно. Да, между това се мотивирам. Ставам и си казвам, то Роби, какво ли прави? Сигурно ста работи, трябва аз да стана и аз да бача. Да, даже между днеска такъв събуда имах аларма. И рано се събудих половин час преди алармата. Ма такъв, не мога да спа пак, защото викам сега, мале, сега тия вече са станали силно нещо правят, аз трябва да стана и аз такъв се насилвам. Така че това да, това е доста нещо, което ме кара да се буда сутрин. Също друго, което е да опозная света, защото много ми е интересно е така, защото с всяко събуждане сутрин имаш възможността да опознаеш света в пълните му нюанси. Да научиш нещо ново, мисъл. Много интересно. Това е много яко. Да, тъй като няма значение дали ще прочетеш някаква нова книга, ново оживяване, ще се пребиеш ами не, ще случи някакъв инцидент, който ще научи на нещо ново, някаква нова трудност, ново предизвикателство. И все едно ставаш с тази идея, окей, къде е следващото препятствие? Къде е новия урок? Къде е това нещо ново, което ще ме изгради към моето по-добро аз? Много хубав отговор, браво. Явка. И аз имах към явката. Давай. Аре, давайте четвъртата. Сега те нападнаха теб. Така само да го намеря, кой беше. Явко срещам притеснение от теб. Аурата. Това ще я да кажа. Вътре. Енергията ти се разпръсква из стаята. Хайде бе. Чакайте, извинявам се много. Нищо. Загуби го, иначе много го бях избрала. Докато дойде въпрос на Бети, не може да коментира. Това няма проблем. Само първи мислите. Трябва да се кътне. Каква е най-голямата ти лична победа? Това е въпрос. Реално аз смятам, че имам доста, защото гледам го на ежедневна база, гледам го и в дългосрочен план, но най-вече ми харесва да го гледам в цялостен план. И най-голямата ми лична победа, може би, е това да започна да се чувствам самодостатъчен, да не ми трябва някой, за да се чувствам добре, защото на мен това ми беше най-големия проблем, когато съм бил малък, даже до преди няколко години, пак ми беше доста голям проблем. Даже се усещам на периоди и на тази възраст, в които имам нужда от някакви определени хора и когато ги няма, се чувствам много примерно самотен и така дистанциран от обществото все едно. Но
най-вече това беше, аз да започна да правя нещо за себе си, така че да имам това self-value, това себеоценяване, което ми помага до някаква степен да си кажа, добре, това, че хората просто в момента не изпитват нужда да ме видят или да прекарат време с мен, това значи, че аз трябва да прекарам, т.е. нещо, Вселената, Бог, нещо, аз лично ме учи, че аз трябва да прекарам повече време с себе си, да се фокусирам върху себе си и имам още едно друго нещо, което искам да споделя. То е, изпитвал съм огромни такива не тежини, по-скоро една тежест съм усещал винаги. Товар. Да, товар, че не съм достатъчно добър. И то е за хора, за определено нещо в живота, за определена ситуация. Било то как ще реагирам в ситуация, било то дали съм направил правилен изказ, било то дали човека отсреща реално ме усеща като някакъв приятен човек, разбираш ли? Това нали знаеш откъде идва? Да, ясно ми е, че това е някаква няма да несигурност и така нататък. Добре. Но най-вече за мен е важно аз да предоставям едно такова приятно усещане на хората около мен и да не съм задника, който бях преди 3 години. Май, не знам дали мога да се насили нещо такова. Да се насили? Да. В смисъл? Защото ти в момент като влезеш в разговор с някой, ти ако мислиш постоянно, как може да съм максимално добър към този човек, така да го насилвам. Не сте ме разбрали. Аз си изключвам мозъка в момента, в който комуникирам с някой и изказвам на момента определени важни неща, но в момента, в който се разделим с този човек, тази личност, аз започвам да анализирам себе си, как съм реагирал в тези ситуации, какво съм казал и дали съм реагирал правилно. И дали реално този човек, по какъв начин смятам, че той ме усеща. Защото ако ние нямаме тая представа как изглеждаме в очите на другите, ние не може по никакъв начин да влияем на другите. Това е нещо много важно, лично според мен. Това е много хубаво, защото ако всички наистина го имаха, нямаше да има толкова проблеми и света, нали, като цяло, защото... То всеки го има, брат, всеки го интересува. Не, им преди, че не вярвам, че всеки го интересува. Според мен много малко хора си правят след даден разговор, поставка какво реално са казали в този разговор и как се държали. Нямаше да има толкова misinformation между хората, ако си правиха рано като равносметка на това, какво се е случило преди 30 минути в техния разговор. Защото аз наистина не съм го правил много дълго време. Има хора, които го правят много токсично, защото верно и това. Прекалено много пък премислят какво са казали. Почваш да се набиваш във филм, който не се е случил. Той какво си е помислил този човек за мене, трябваше по друг начин да се изразя и някакви такива работи. Да. Това вече направо ти сива самочувствието. Да, аз споменах предвид по това насилствено нещо, което само го насилваш, аз точно така. То зависи от това гледна точка го правиш. Според мен просто трябва да го правиш, нали, от гледна точка на това как да се представиш ти по-добре следващия път, а не от това някакво да се хулиш само за... Да, какво си могъл да направиш по-добре в разговора се. Да, някакви тъпи грешки. Да. Точно. Знаете ли какво много помага в такива ситуации, когато се чувстваш така? Какво? Да пишеш. Да. Абсолютно съм съгласен между другото. Точно за това този дневник на успех ще им помогне много човек. Защото те като си го изпринтират, разбираш ли, аз му го покажах и на робката. То е супер елементарен, супер добре се пише на него, защото примерно си го правиш сутринта, нали, медитирал си или си казал дадена молитва, пиеш си кафето и си го пишеш. Има хубава структура. Супер готино е. То дори да само така да си пишеш размислите в тетрадка, пак е окей. Да, това казах, че аз буквално преди дойде днес на подкаст си писах като дневник личен, какво ви мисли минават в главата ми, защо рано минават, за добро ли са, за лошо ли са и такива работи. Яко ги анализираш. И яко анализирам такъв да разбереш, това съзнание,
Верно, все едно си викам, няма ми стигне един живот да се опознаят. Сам себе си. Да, сам себе си. Пък камо ли... Като ти имаше между другото някакъв въпрос към мене. Да. Какво би правил, ако парите нямаха значение? Какво би работил? Какво бих правил или какво бих работил? Ами то няма да е работа, то ще е нещо, което обичаш да правиш реално, Да. така че Ако сега нямаше пари. да. Това, което правим в момента, наистина го обичам. С цялото сърце го обичам. Това е нещо, което колкото и време да прекарам, не може да ме напрегне, не може по никакъв начин да ме... Напрегне не е правилната дума, защото може да те напрегне Ама, абсолютно всичко в И аз нещата, сега които се случват. бъди напълно искрен. Да. Погледни Защото и аз по-надълбоко. усещам, че не си много искрен в момента. На по-надълбоко погледни. Как го натискам от двете. Аз мога да кажа вместо Не, него не. за мен, ако искате. Добре. Добре. Кажи, докато той се сети. То е такъв вид документиране на видеа, между другото винаги ми е било супер интересно, защото просто си представям, даже съм им казал и на вас, представете си, е така, примерно след години, нашите деца попаднат на нашите записи така и примерно си ги обсъждат, така си ги сядаме някаква семейна вечеря и си го представяме така просто събрали сме се супер много и семейни приятели и ние си, и нашето семейство, сядаме така на вечерика, пускаме на прожектора, тук след време вече ще има бакти и технологиите, но както и да е. На прожектора сядаме и си гледаме такива като спомени, някакви клипове, компилация с едно. И си викам, мале, какво ще е яко такъв? Все едно, аз съм такъв който ме познава по-дълбоко, знае, че аз съм обичам спомените. Сантиментален си. По-сантиментален съм и за принцип на телефона си аз имам супер много снимки от всеки момент, защото време като ми е скучно, обичам да се връщам малко така назад, да си гледам, да си... И аз го правя. Дори за момент просто да се откъсна съзнанието ми да се върне за момент дори в този момент. И ми става такова... Значи, какво би правил това, което правиш в момента? Да, свързвам с едно документиране на... Защото аз знам, че това дори да е по работа, в един момент това документиране ще ни... Ще... Доведе едни много готини емоции. Да, и също време ще доведе до същите емоции на друго поколение, защото това видео, те видеа ще ги гледат и следващите поколения напред, примерно както ние сега изучаваме историята на дали ще е на Иван Вазов, на Васил Левски, но аз си го представям нещо подобно. Все едно да си казват, тия са направили... Гледай какви записки си е водил. Да бе, направили са нещо полезно за обществото, защото реално ние за това правим този подкаст, да помогнем на това Gen Z поколение. Ние тук бати дълбоките отговори, бата. Аз ще ходя да карам сърф цял ден на плажа и това е. Не знам, Аз ще пътувам. аз си го представям просто така, наистина ми става много такова топличко отвътре. Като си представям така след много години просто да си гледаме тия записи и нашите деца примерно. Сети ли си Аз съм изчерпателен, Не така че. мога да отговоря на този въпрос. Добре, аз имам въпрос към Мики. Кой е любимият ти спомен от детството? Любимия ми И после спомен имам от към детството. котето. Добре. Ние обаче имаме 10 минути. Добре, ще мисля бързо. Няма Любимия ми спомен от детството. Когато паднах и за малко да умрат. Забавя, не го разбрах. Сега е момент, Ето, почваш да ме опознаваш, я харесва ми. сега е момент да кажеш, ама аз нямах детство. Човек, аз съм живяла с баба ми, с леля ми, с мъжа на леля ми, с сестра ми, с братовчет ми и с другия ми братовчет в един апартамент в Красна поляна, където не можех да излизам, защото нямаше кой да ме извежда. Аз бях малка. И баба само ме водеше на училище, прибираше ме вкъщи. Вече почнаха по едно време да ме пускат пред блока. И след това, тогава, нали, ми липсваха нашите, защото аз не виждах нашите в този период. След това нашите ме взеха при тях, аз пак не ги виждах, защото те работеха. И съответно си седях по цял ден самичка и ме тормозеха в училище. Чай да помисля, се трябва да има Добре нещо. с сестра ти нещо, някакъв готин спомен. Това примерно аз не мога да сета за някакъв така много ясен спомен, хубав от детството. Защото... Не, че 100% съм имал, ама
Просто много Оф, надълбоко. аз знам, че Да. имам и искам да се сетя. Според мен просто е много надълбоко и Добре, затова... искаш ли да остава да помислиш, докато задам на Коцето въпрос? Да, бе. Айде. Добре, Коце, към теб въпросът е какво би променил в света, ако можеш? Мисля, че знам. Бих променил в света, ако можех. Това сме коментирали. Бих направил така, че всички да вярват в Бог. Според мен това ще оправи много проблеми в света. Това има логика, защото ако хората вярват в Бог, те Да. примерно ще имат различно отношение към другите хора, ще имат различно отношение към себе си и към заобикалящата ги среда. Защото, примерно, на мен първото нещо, което ми дойде в главата, беше, че ще променя отношението на хората към животните. Защото мене това, направо ви казвам, такава ми е болка. Разбирате ли, че да видя човек да тормози животно, ми е по-гадно, отколкото да видя човек да тормози човек. Еми точно и затова, ако пък хората вярват в Бог, това също няма да го има. Точно. Знаеш, че най-големите емпатици хора са тези, които имат по-голяма любов към животните. Аз знам, че съм емпат. И Да, по принцип да. ти казвам. Но не го знаех, Бети. Ето, вече знаеш. Та да, това бих променил. Защото това ще оправи абсолютно, Много готино. абсолютно всички проблеми Глобално. с едно решение. Да. Да. Наистина има много логика, защото наистина много неща ще се променят, ако е така. Добре. Аз ви предавам последния размисли. И аз така мисля. Много готин разговор беше. Робка ти закриваш. Аз закривам. Да. Искам да ви питам като за последен на така въпрос за закриване на подкаста. Успя ли някой и какво да научи от отговорите на събеседника си? Научих от Бети, че хората... Емпат. Да. Не, аз между другото, честно казано, научих някакви неща от този подкаст. Много ми хареса отговорът ти, Коце, наистина. За вярата в Бог. Благодаря Много ти. ми хареса. Много благодаря. Аз просто ви опознах така много по-добре, защото ми се искаше, нали, да се свържа с вас така, защото ние реално не се виждаме толкова често, освен подкастите. И се надявам и хората така да са ни опознали повече, защото по този начин те ще се свързват с нас, ще ми е по-интересно да гледат. И то като цяло това беше целта на този подкаст, да може всички вие, нали, да научите нещо повече за нас, а не само да коментираме някакви абстрактни теми и да не казваме нещо конкретно за нас си. Да. Явка ти? Аз лично научих, да, това реално и аз научих повече за вас. Също така беше ми важно да чуя по какъв начин усещате вашите недостатъци, болки, нали, как да не ги засягам, може би. Това ми е едно от най-важните неща. И така. Много добре. Аз по някакъв начин, първо, получих привилегията да седнем тук да си поговорим така приятно всичките заедно. Със сигурност разбрах защо е важна медитацията, както го казах по-рано. Това е нещо наистина. Да. И да, може би, да, това с опознаването вече всички го казахте, да не се преповтарям. Но да, все повече почваме да си се свързваме, опознаваме, сближаваме, да ставаме все по-близки. И така, да, може би това е. То интересното е, че ние научаваме по-дип неща за нас всичките, преди да научим някакви основни. Да. Да, между другото. Което не много знам дали интересно. не е пък много яко и много... Да. Ще видим много дали яко, работи. Ще разберете, ако има 150 епизод или няма. Да. Това ще е този подкаст. Надявам се да ви е харесал. Ако сте придобили нещо стойностно от него, този разговор с нас, може да харесате клипа, да се абонирате, да коментирате. Изпратете на него приятелче, да му Да. покажете колко знаете за него. Patreon долу в описанието. Явката е щастлив. Да. Само явката взима пари от този. Да. Никакви Знам. пари Да. не взимам. И ще видим в следващия подкаст. Окей.